Около 20% от пълнолетното население у нас признава, че е търсило лекарска помощ заради кардиологични проблеми или диабет. Това сочат данните от проведено социологическо проучване по поръчка на Дружеството на кардиолозите в България, съобщи във Варна председателят му професор Асен Гудев. Допитването е проведено като телефонно интервю между 17 юни и 3 юли с представителна извадка на пълнолетните жители на страната. Рисковите фактори за сърдечно-съдовите заболявания са повишените стойности на артериално налягане, наднорменото тегло, повишените нива на холестерола, замърсяването на въздуха и други. Сърдечният ритъм е сравнително честа причина да се търси лекарска помощ, като тук варира патологията в много широки граници, от много животозастрашаващи аритми до такива, които са малко или много по-бенигни или по-благоприятни, но винаги карат пациентите да се чувстват дискомфортно. И по-нататък започваме с сериозната патология, това, което рисковите фактори са довели вече до усложнения. Специалистите във Варна потвърдиха, че смъртността от сърдечно-съдови заболявания продължава да бъде висока в цял свят. По думите им това води до намалена продължителност на живота и до повишаване на нивата на инвалидност.